Здравейте хора, аз съм Ангел и днес ще направим оцеляване в Майнкрафт. Ехо, зомбите. Аз по зомби. Паразе такова. Ще те отрепи. И клипът ще бъде 4 минути преди на причина. Аз ще хода на море. Сега е 5 часа сутринта. Хора, 5 часа сутринта. Много ми се спи. Но трябва да снимам. Като съм решил, трябва да снимам. И така. Ще решим къде ще бъде нашата турка. Ще съберем още малко дърво. Така. Така. Оп, да. И така, хора. Да, продължаваме. Много ми е скучно, като чупа дърво. Мама, много. Така. Ще ходим на море. 6 часа си има 1 час да снимам. Това е лошо. Ще успея ли да кача клипа за 1 час? Пишете долу в коментарите, нали искате още клипчета на Майнкрафт. Ако не искате, ако не искате, ще ви разбера. Ще снимам само влогове. What the fuck, пещера? Да се махам, по-хубаво да се махам. Вау! Вау! Вижте това дърво. Така. Сега ще си изкопая една къща. На уютна къщурка за една вечер да спам. Така. Малко така. Да разкрасим отвънка къщата, че е грозна. Ил! Грозна е къща. Малко симетрик. Чувам зомбе. Чувам. Мали, как се полаш? Ламичка. Ме. Ау. Ти ме плюш с слънка. Абе, къде ми беше? Няма беше сайхо. Аз проверям вътре. И хора, това ще бъде днешния клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, оставете по един коментар. Абонирайте се. Очаквайте много нови влогове и други неща. И